Добър ден! Ние се намираме на изложението на Европейския алианс за сърдечно здраве. С мен, аз съм доцент Васил Трайков, председател на Дружеството на кардиолозите в България. С мен днес е господин Йохан Кючук, евродепутат от Обнови Европа. Добър ден! Добър ден и благодаря за поканата. Много впечатляващо това, което го видях. Но, за съжаление, има и много негативни тенденции, с които заедно трябва да се преборим. Благодаря ви за подкрепата. И бих искал да ви попитам на първо място, какво е впечатлението, след като видяхте цифрите? Много са стряскащи, особено когато говорим за България. Много е притеснително как имаме добри лекари, които се борят с болестта, но в крайна сметка това, което ни липсва, е превенцията. И трябва да инвестираме много, не само политически и финансов ресурс, но бих казал, че трябва да инвестираме много воля тук в европейското законодателство, за да може всички тези добри намерения да се превърнат в трайни политики на Европейския съюз. Има смисъл да говорим за общата политика, включително и в областта на здравеопазването. И най-пресният пример за това е, надявам се, отминалия период на COVID-пандемията, да не го е показал това. Да, COVID наистина беше нещо, което ни стресна и ни върна в реалността, така да се каже, да разберем, че ние трябва да работим заедно. Но очевидно, и аз напълно споделям вашето мнение, че заедността е това, което ще ни изведе напред. И в този аспект, как виждате мястото на европейските институции в следващия мандат, 2024-2029 година? Как виждате тяхната роля в създаването на един общ план за сърдечно здраве, в неговото въвеждане на европейско и на национално ниво? Това, което се предлага от вас и от Европейската асоциация, е едно добро предложение, което трябва да се обсъжда и да се превърне в сериозно законодателство. Законодателство в тези институции е сложен процес, който е поставен и на много критика, но всички сме готови да извървим този процес заедно, за да имаме едно законодателство, което е стабилно в крайна сметка и което ще даде отговор на големите проблеми, които се очакват от вас като лекар и най-вече от обществото на България в конкретния случай. Тоест посланието е, че ние трябва да работим заедно институции с научни дружества, с пациентски организации. Посланието е, че всички заедно трябва да работим, за да се преборим в тези сложни моменти и да направим така, че здравето да бъде приоритет. Не просто на хартия, а да бъде приоритет в европейските институции. Това става с конкретни действия, с план, който трябва обаче да получи политическа подкрепа. Аз заставам с името си, с авторитета си, в името на тази цел. Много ви благодаря за подкрепата. Наистина сме задължени. Благодаря ви много.